Казвам се Дарина Йотова и съм на 16 години от град Варна. Гери и Мишел участваха в предишния сезон на X-Factor. Това са едни от най-близките приятелки. Знам какво преживяха те и искам да преживея същата тъпка като тяхната, просто да усетя. Дойдава в X-Factor, за да покажа нещо ново, свежо и прекрасно. Смятам се за много артистична личност. Мога да постигна това, което искам и ще го направя. X-Factor е в мен от както съм се родила. Според мен на сърцето ми е нарисувано е такова кръщенце и ще го раздам на всички хора около мен. Здравей! Здрасти! Крака! Колкото мен. Добре, значи вече ни впечатли. Представи си. Казвам се Дарина Йотова, на 16 години от град Варна. А с пеенето? Какво за него? Как се занимаваш? Доколко сериозно? Просто пееме така, приятели, това, това или сме сериозно тръгнали в тази посока? Аз съм с паралелка фолклор. Фолклор? И... да. Учиш фолклор, така ли? Ами да, от 10 години вече. Фолклорно пеене. Да. Аз вече нямам търпение да те чуя. И аз. Давай. Изглеждаш ми като човек, който знае за какво е дошъл. Надявам се да не е измамно това усещане мое. А, не, не, не. Не се притеснявате. Даже може да се усмихнете. Не, не може да бъде. Айде, Даринче. Браво. Добре, хареса ми. Да. Окей. I know you were. Choose God because I'm keeping all of anything, and everything that make me appreciate, make me one and only, but don't make me your enemy, your enemy. She's what inspired her to break a glass. She took all the freezer. That fairy tale ends in a winter night. And shine my emotion. She can be my sleeping beauty. Gonna put her in a corner. Don't take a long while. She's so bad. I'm spoken. I don't care. She ride me like a roller coaster. Turn the bass. No going back. Ще се изкуша ужасно много, обаче искам да чуя една мъничка, мъничка част от някои от твоите любими народни песни. Искам да чуя този глас, искам да видя това момиче. Добре, да сега ще ви пея, пък каквото стане. Давай. За люби.
Дарина, искам ти кажа, че аз търся е такъв човек като тебе. Точно такива хора ми харесват, адекватни за българската сцена. Аз искам такива хора да се явяват на X-Factor. Искам ти да си в моят отбор. Слушай, Дарина, с таланта, който носиш, с целия си музикален бекграунд, с характера, който пробива, ти имаш огромен шанс не само да стигнеш до големите концерти, а да отидеш и на финал, мила моя. За мен си финалист. Уникална! Браво! Видях, че имаш страхотна харизма. Най-страшното нещо в шоу-бизнеса е да си повиряваш прекалено много, защото ти имаш страшно много качества. Но започнеш ли да преиграваш по-рано, отколкото ти дошло времето, много бързо всичко ще приключи. Аз предлагам ние да гласуваме. Айде. От мен имаш едно много доволно да, че си тук. Дарина, толкова се радвам, че се появи на тази сцена. Наистина, имаш огромно да и от мен. Ти си моят фаворит за един завършен продукт, който може да бъде много успешен на музикалния пазар в България. От мен имаш да. Аз ще ти кажа да. 4 пъти да. Минаваш напред. Но мисли. Браво, следващия път. Чао. Дарина е родена за сцена. Тя продължава напред и е готова да стигне до края. 4 пъти да, продължавам. Тя е хубава, млада и емоционална.